boxeiro é o Samu que vai. Том, който ти се бъгва страшно много. Здравейте, аз съм Наско 98 и това е пети или шести епизод на Minecraft Mega Survival. И да, както виждате, има лак, защото конвертирам един друг клип. Добре, извинявайте, мога да не сте чули, защото малко се прецакаха нещата. Да, с микрофона си. Да, с микрофона. И между другото намерихме много диаманти, като показвам много, наистина много. Добре, аре, хора, чакайте. Играехме аз и Наско в свободното си време и намерихме около 13 диаманта. Решихме да не ги чупим, да ви ги покажем, защото има хора, които ще кажат, че са някакви читнати. Затова решихме да ви ги покажем. Чакайте, ви долу ли сте? Аз съм вече там, къде диамантите, сега ще ви телепортирам. Чакай, аз ще телепорна при тебе. Аз телепортирах вас. Не, а така, ей, сега ще ви покажем. Да, я съм нов епичен скин, който обаче е същия. Аре бе. What the fuck? Човек, стана ми бъга! И виждам и аз диаманти, ама чакай малко да изляза и пак да вляза. Ама няма ще... Няма ги взимате, не бейте. Няма да взимаме диамантите, давай, няма. Та е, това са едните диаманти, сега ще ги копам. Чакай да копаме, айде. Не са чуди, ако не са всичките, защото и аз взимам. Добре, дай ми ги после, не мога ги събера, да видя колко се ще ги разпределя. Добре, чакай, ето. Аз събрах 4, чакай малко. Къде си? А, ето. Добре, give me. Хора, много са... Ето бе, там, зали са. Добре, thank you. Хора, да съжалявам за лага, но просто конвертирам клипа, пък е на 60%, така че моля, не ми се сърдите. Ао, кой са другите диаманти? Тук има още една, кой имаш и купче. Фаст, че ми ги дадеш и да ги мога после да ги разпределя. Какво ми нищо не съм взимал? Как да ли си, бе? Не съм? Само кил. И то. Чакайте сега, защото и на мен ми стана същия лак. Същност бъкчето. И ето ги третата купчинка диаманти. Ама не, аз наистина не се шегувам, трябват ни уния да диаманти, у който са. Не бе, наистина, това са не са в мини, в тебе трябва са. Не са в мини. 4 диаманта бяха. Абе, това с тебе са, бе. Както ме избълзи колния път зона с броня. Е, не, то път не те е бал. А? То път не те е бал. Този това тук си го покрил с кобълстон. Не, там имаш айрона, бе. И диаманти до айрона. Не е сериозно, е фаст. Абе нямаше, бе, айрон имаше. Ги на айрон имаш. Ти в момента снимаш ли? Да. Ами супер, после ще видим. Окей. После в клипа ще видя дали са с тебе диаманти. Ама моля те дай ги... Колко диаманта е в момента имаш? Ако имаш 4, си ги запази за тебе. Нямам 4. Ам колко са? 4. Добре, хубаво. Запази си ги и прави с тях каквото искаш, значи 2 за enchanting table. Наско, ела да ти давам 4 диаманта на теб. Да, хайде. Дай ми гера! Ето ти. Чушко. Прави с тях, каквото искаш, аз отивам в къщата да правя enchanting table и после ще направи портал към мага, така че вие мога да копате тук, ако намерите нещо. Не, аз няма се телепортвам, аз ще отида, ама... Защото аз се направих и пише стълбички. Вие сте го настигали. Ме аз ще правя диамантен меч и... Али бе, пак ли ми става този шибания бъг, бе? Аз ще направя диамантен меч. Лопата и един диамант ще се запазва. Лопа си бърга. Диамант ли пак виждате, бе? Да. Аз не виждам. Аз не виждам, ама първия път видях. Ай, колко копаш той редстон, бе, още ни трябва. Чакай, бе, къде отидаме, бе? А, ето. Имаме 4 място, качваме нагоре, пък ви потискате пред. И аз, се обърках. О, да, по моите епични стълбички. Yeah. Аз ги строих. Girl, girl, be looking at this slap. Аре бе, фаст!
Абе, вас иска да копа още го е. Абе, вас иска да ви чупи тук нещата, към остало иска да ви щупи. Че да ти го чупи, ай, спри, бе! Ай, сте. Ай, заслужи си го. Че то няма как да го удариш в сервера, ай, няма малка как... Ти! Ай, спри, бе! То само те не върта така, ейш! Сот качалки ти. О, дай ми звънят. Нали знаете обичайния план, мои драги господа? Така. Абе, май... Малко ти. О, не мислям от тебе. Много си гаден. Да, и намерихме дънжон преди, като играехме пак с бунто и аз направих 38 лево. Много яко. Чакайте, хора. Абе, спри ме фаст! Чакай малко. Да? Сега. Да. Сега ще направим книжка една. Добре, хора. Книжка 1. Йеп. Така, пак ме звънят, мои драги дами и господа. Човек фаст е много да мразя. Ядосан съм, че... Толкова... Такава мъка ми при... Такава мъка ми прилагаш! Такъв ужас! Ай, майка ти! Не беше прав, Наско! Вади до максимум 17 лево. 24. Не, 20. Аз си направя 1 diamond кирка and 1 diamond лопата. А пък аз 1 diamond меч, 1 diamond лопата и аз имам 1 diamond кирка. Аз имам кирка. Отпреди това си намерих 3 диаманта и си ги изкопах да се си за мен. Бранзи ще се изкопа. Така, слизам в стайчката, за да се го енчантна. Кирката, кирката, мирката, пирката, пирката, мирката. Аз трябва си енчант, абе, аз трябва, аз първи трябва си енчант до две неща. Аре, ме искам 20 лео. А. И аз искам 20. Ай, 21. А, това тъпото е, бах ти, гледай! Бати, тъпото е ефикенси 2! Пък на мен лутинг! Баси! Е, нищо, ай се, не, че и това не стига. Аз си запазя, ще си чата лопата си. Йо, баси, яката лопата! Моите ефикенси 1! Моите ефикенси 2 и unbreaking 2. А пък Diamond меча ми е лутинг! Баси тъпя! А че колко диаманта взе, бе? Имам... Ам не, бе, ето! Направил съм си всичко, не съм взимал никакви диаманти. А, да, бе, ти пък, нали, аз такова, бе. Ти пък... Аз си намерих мои си други. Да, бе, да, бе, разбрах. Окей, okay. Ари, аз сега пак ще търся в мина този диаманти, че се направя и меч. Аз това меч го фърлям, ще го ще си енчант на меча и за втори лево, ама няма бе то лутинг, ти знаеш какво е слабо това? Който и бе, какво прави? Ами, виж го, твоя меч къв е? Или ви, кой си... Аз нямам меч. Баси е. Аз първо ще копам малко с айрън кирката, защото тъс ми е ефикенси 2. Ще спим ли? Любимото ми е Unbreaking и зато и сега ще търся диаманти. Имли! Да, и тук ми е малко трудно да... да сляза, защото ми лаги. Така. Е, баси! Е, как мога ми се падне толкова стъпо нещо е? Бате, лутинг! Ще го фърра! Дей сега да виж! Това меч, сори пичове, това меч... Значи го енчантнах за 20 лева, ще читна още един меч и го енчантнах за 20 лева, защото то мадрази, вие знаете ли колко тъп това лутинга взима по 200 сърца? И то без броня. Правите си сметка, пичове, просто то много тъп. Абе, чакай, бе, да. Някой ще ми помоли да намеря откъде бяхме... Омага! Как му толкова стъпи неща, бе? Кой ти се падна, бе? 20 лева, само един кнокбак. Едно? Да! Кой ти е? Пада ми се само тъпи неща, стихам. Е, най-накрая нещо хубаво. Кво?
Sharpness 2. Аз не мога, аз не мога да намеря той мястото, където бяхме копали, където намерихме диамантите, аз не мога да намеря. Аз знам къде са. Я ела при мене, плиз, че не мога да го намеря. Ама аз трябва да събирам експи сега през нощта, пича, сори. Ама окей, значи. Аз ще ходя в портала само за да мога после да си енчант на кирката. Ами, значи аз продължавам. Добре, аз правя портал. Който искам да дойде да правим портала заедно. Аз трябва да търся айрон. Аз трябва да търся диамант. Аз ще се убия. Маш ли още един лево? Още 5 лево надолу да стана поне на 10 лево. Аз се убих, бе. Ой, имам много малко толкова, бе, само ще не си. Това си тъпя направих, аз само дай ли видим дали ще стане. Аз се убих. Пуси е! Не, бе, не го обсудите, бе. Ме ма кеф ще тоя потребите. Ям дуската мафия for the win. Имитирам тоя знака. Кой се е написал ям дуската мафия for the win? Ме си ма кеф ще е верно. Аз си казвам сериозно. Ами ме ма кеф ще, да бе, ма. Накрая, накрая много ме издразни. За тези хейтове на знака. О, да, беби, стана. Е, сега отивам аз в ада и ги чукам. Чакай се. Ай, пигмейте, ако са трима ще изкъртят. На, ще изкъртят. Искаш ли да видим? На баба ти мандаракото. Скъртят. На баба ти дудото. Е, аре ще спим. Не. Е, не. Аз ще тебе дага. Кой се читваш, бе? Нищо не се читваме. Мейте! Фаст! Лайна. Задна ябълка! А за кой си читва задна ябълка, бе? Стига си се читва, бе. Аз се убих, бе. Аре ще спим, бе. Не! Опака! Омага, излезна ми! От играта, омага. То всъщност не ми излезе от играта, ми стана някакво тъп. Аре ще спим. Да, аз се завърнах нещо. И аз се завръщам нещо, нещо тук тъп ми стана. Пише ми download terrain и стои така и мълчи. Хора, може да ви лагва от мен, е, сори, ама, защото конвертирам клипа. О, влезнах в фада. Да, фада много ще ми лагва, така че аз няма да ходя. Страшно много. Клипа, але, бе, майка ти. Клипа ми сега е на 70%. Да, бе, сериозно ли ще ми лаги? Ами, в фада, да, сигурно. Не, бе, аз ти говоря за мини. О, glowstone. Glowstone. Омага, малко лак. Абе, за кво ми връщате, бе? Вай, че лак, за кво ти ли го правиш, Анаско? Мани си конвертирането. Абе, абе, за време на 70% ми е. Бас си го, пак. Абе, shut the fuck up. Тук... Омага. Не, аз тук взимам glow dust. Бас си циганина. Бас си циганина. Я чакайте малко, включи, само искам да проверя нещо. Аз си му... Добре, и къд вземи да го проверяваш, изключи си коментирането, че едва на тук да играя. Е, забрави. Тя е малко. Той на колко съм го сложил аз? А на 5 е, не я знам, бе, за кота е лагло. Ами сигурно не е... Не, бе, бе, заради коментирането е, не мога да чупим и такива баси и зверския лак. Епизодът ще се казва зверски лак, пиче. Ами хубаво, слой 70%, знаеш, този скъп трябва да го кача преди 2 дни. Шанс да си го коментирам, какво тогава се вземаш с поредици, дет не можеш да направиш? Абе, какво бе, аре бе, не искам да коментирам клипа, бе, съдиш ли ми с тя, бе? Не, бе, не, бе. Те ми викат. И ето, че след звер... Аре, чакай, добре, чакай! Аз ще спра епизода в... Ти. А, в небе, добък ни спрашвам. Ето, че след зверския лак, който Наско прави, не знам дали по погрешка. Завръщам се, какво да правим сега, Наско пак направи някакви там грешки, мрешки. Пак сега го срал всякъде. Няма да коментирам. Няма да коментирам. Хубаво ли ти? Ще като почнеш... Няма да коментирам, сега ще ти да търся зомбита. Е,
Е, сега той сега ще решеш, че кажа на колко процента е А, на 70. Той се е дигнал. Дигнал се, ама. Аре, веднъж скъп, аре, веднъж при мен е имал лак и ти пък не можеш да издържиш, аре, един епизод. Дали веднъж е? Ами веднъж бе, аз той ми е единствения сървър, в който снимам. Добре, хубаво. Той не е въобще от компа ми. Да бе, добре бе, разбрах я тази работа, мюце. Ще кръпате с... Ще млъкна аз. Ще те млъкна. Млъкни ма. Ще те замлъкна. Аре бе, дай че един диамант в небе. Аре бе, за кой ли намирам? ОМГ бе! Има много пара. Трябваше да пуснеш PvP. Да бе! Ви тук ще се изпотребите. Да бе. И аз щях да изпотребя фаст там, както ма такова ще има. А, ще изпотребиш ти тикав ти слаб на PvP. Аз ще ви паля с запалката. Да. Ай, що ще ви правя с запалката? Има ще... много бас, правя го за вас. И си кефя, наш кой доли педерас. Ти обиждаш ли ме? Да, кой обижда? Не бе, аз обазикам с тебе. Не знам бе. Кво знаеш? Не ме за първи път. Не бе, аз никога не съм събазикал с тебе. Така ли? Нещо много сигурен, но не е така. Нали аз го знаеш? Не. Еми да. Къде не го знаеш? О, ес диамант! Да бе. Е, не бе! Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем диаманта. Моля ли един диамант за мен? Аре, хубаво, ще ти дам подарък. Не, хай два. А, един. Максимум един. Не, хубаво. Ти ще видиш. Аре, спри, бе! Ай! Я не мога... Не съм ти взял нищо. Ай, с запалката тук ще ме подпалиш, мамка ти. Няма да паля, то няма PvP да тапаля. Няма да ти ще ми питаш диаманте! А, чакай, ето. Заповядай. Кажи се. Ти най-вече, че трябва да платиш 1 милион сега за този диамант. Да, хубаво, ето. Ето е, две кирки. Айра, не искаш ли? А, не, по-добре... Айре, съгласен си, бе. По-добре ми трябва храна. Е, нямам. Хубаво, хай, дай ми ги. Аз отида до къщата и ще взема храна. Аха, до къщата, я. Айде, оставам с диамант. Скрик си. Айде. Опа. Ако искаш копнеш мене, тук че аз съм точно до две дървока. А имаш ли две дърво, три? Имам 15 дърво. Добре, дай ми направи един крафтинг тебъл да си направя две кирки, защото не мога купая, нямам кирка. Дадах ти ги двете. Дръпни се оттам, е. Дръпни се да сложа фуренс. А, така. А, да, имаш ли коло? Не, нямам коло, но имам айрон много. Имам много айрон, нямам кол. Имам 50 айрон в мен. Знаете ли меч? Да го донесеш догоре, че не ми трябва. Какъв е? Айрон, не ми трябва. А, не ми трябва. Да го оставиш горе, ти без ти ще се няма да си хоря, ще копам. Е, добре. Ще ми не пука, чакай. Хомика, ще ми не пука. Чакай, аз сега ще направя още три кирки. Имаш ли колове? Нямам бе, копай си за колове, бате, да си къси. Yeah, обаче може да съм две диаманти кирки, един диамант, меч и една диаманти. Ами аз имам две диамантени кирки. Да. Един меч, един диамантен меч и една диамантена лопата. Ами дали чискат мене и аз така? Ама аз не копам с диамантените неща, аз си копам с айроните, с диамантите. Ами и аз съм чакай, че се отнесах. Има. Чакай, не копай до мене, бе! Копай поне на някаква различна страна, не копай до мене. Не бе, чакай се. Правя го за бас, има много бас. Наистина. И се кефя.
Да, бе. Ти си долна педера. Не, не, не. Его, търси ми кол, пък има тук 20 кол. Ами, пропускам го, не знам що. А няма ми храна, трябва сега да изчакаме житото. Не, ми, отиди си вземи. А няма ли, аз Кога да правим сега? Абе, стига си копал до мене, ми зарибени ли си по мене къс? Сори, не си падам по момчета. Лайк ю. Вече. Кой знае, че и знака се отказа? От зелос ли бе? Най-сега как ще го хейтват знака? Е сега половината фенчета на Веном, какво ще го направят знака? Ще го направят лоб. Ма той се отказа. Ай, Фас, ти искаш да участваш в епизодите, дори не си в сервера. Ма вие снимате ли? Ами разбира се, бе! Е, баки на сега. Ми така кажете, аз мисля, че не знам. Вау! Аз казвам тази пито, че не си. Че ние снимаме от преди 10 минути 15. Ами аре да правим палатка, бе. Па, палатка. Гош. Аре, давай. Аре, бе, Гошо. А дай тай пито. Е, ай пито, нали ти го казахме? Ама го за сейфа. Той е стрим сервера си. Сега ще как кажа. 200, но... Не, не го знам. Ти много бързо си такова. Не, аз не го знам. Чехи. Сега, тук почвам купа нагоре, който почете да ми вика, що трябва да имам за храна. Плиз, зими ми, дадеш ти един диамант. На сол, е, като си ми дам какво памет ми да ти издигна. Ами да, поне ми си ми хрена. Ааа, лава, лава! Ох, маля, как ме се. Как ми се разминал тая лава? Наско! Какво е? Нямам храна! Нямам храна, беше ли иска да бягам? Ай, дай, дай, пиве! Ох! Нямам храна, нямам храна, хайде по-бързо да се прибирам, хайде по-бързо да се прибирам, хайде по-бързо да се прибирам. Ти мислиш, че там много храна ли има, бе? Вкъщи има храна. Какво неща? О, мага, паднах! Сори, пичаш, че на една пържола и ще се качвам нагоре. Нямам избор. Е, сега умирам. От глад. Праве, праве, гуса фас. Има много фас. За това ми тая селското IP. IP-то не го знам, фас, не го познавам. Абе, аз не мога. Абе, аз се казвам, няма 5-2-3-3. 5-2-3-3 и после не знам. 5.2.3.3.9. И оттам последните три цифри не ги знам. 0.6, 1.0.6. 1.06 май. Аре бе, къде ми е... Аре! Къде са ми крафтинг тейбъл? Все ще трябва правя ново. Аре! Кой не е затворил отгоре, не мога да се ходи отгоре? Еми аз затворих, Дай питаш и отгоре. Аз в момента се съркачих с пол. А, ти с бедрок ли си не затворял? Да. Да, бе. Не. Абе, с айрон блокове не затворил. Звънна е. С айрон блокове, аз не вижу. Аре, бас. С кво беше? Да, е, питаш така. Аз вече се качих. Питай Наско! Той е Арес, бре, бе!
да. Сега предчакай, че го кажа, ама то е негов. Добре, чакай. Абе, 5, 5, 2, 5, 3, 9, 206. Чакай. Ето. Са побели. This is the fucking guy, пи. Очи, яко уста. Е, слей. Криско, какво е яко го нарисува нойнем? Нойнем. Грубаря! Жалкаря! Трябва да измислят някакъв такъв. Жалкаря! Жалкаря! Още секунда. Още конвертирам. О, мага. Чакайте само да ви кой ме е писал в скайп. Никой. Да, видях кой ме е писал. Видях кой ме е писал в скайп за това. Аз се завръщам и завърчувам. Какво да прави, бе? Какъв е тоя недър рак тука, бе? Това е твой глас. Емте. Хубаво, че имам айрон кирка. Хора, знаете ли защо... нашето море се казва Черно море? Защото прекалено много цигани са безали в него. А знаеш какво прави? Знаеш какво прави циганин като седне на компютър? Ко? Бърка в кошчето. Да, е сигурен човек. Аз падам. Мърка в кошчето. Дикизираната къщата с... О, ти плюеш! А да бе, храча знам. Не на тебе бе, фаст плюеш. Не бе, стигаме фаст бе, само руша след тебе. Той ги слага някакви купчета тук. Само отходя след него и руша, защото слага или не да рак или нещо такова, дето по-трудно се руши аз. С кирката. Само се хабиш. Че какво да правя, имам ли избор? Аре, бе, много съм близо до диаманти и диаманти. Бай, нямам никаква храна, пичуе, никаква храна нямам. Правя го за Машко. И си кефе. Той е гаден пилеш. Ходи си, ча. Ти копилеш, ма. Тарантантантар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 antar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 ant
То, защото ти си го пусна на писло. Да-да. Не-не. С зомбите, бе! Стига, бе, фаз, бе, пак на духа на затвори, пак ще трябва да минаваме кредит. Какво съм направил, бе? Отгоре с Iron Box. Абе, човек, аз правя такова. Iron Box, затваряш ти, правиш. Аз правя палатка. Палатка? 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 Наско, бе, стига, бе, наско, бе. Палатка? Пак си направя диаманта на мутика. Да. Сериозно? Ага. И си енчантна. Да, ще. С енчантни фермер, но. Не, бе, сериозно. С два диаманта имам си лопата, не мога да направя нищо. И ами да, бе, си... Да, бе, тя ще ти помогна. Дай ми още едно и ще видиш как колко много съм ти благодарен. Дай ми още един диамант. Ма ти няма да дадеш. Аре, бе, взимаш 9 диаманта, си ми дал 2, 7 диаманта, дай ми още един, ти ще си имаш 6 диаманта.
Абе аз всички, на мен ми останаха два за запаси, бе. Аз не ли си направих меч и кирка, бе? Ами хубаво, дай ми само един. Ами нямаме никаква храна в къщата. Е, какво ще направиш? А, ако ще купиш за мутика, няма ти ги дам. Няма за мутика, за брадва ще да правя. Брадва с два диаманта, много си у мен. Не, бе, имам два диаманта, имам един диамант с мен, а тук трябва още един, да. Басия, умирам от глад, героя ми умира от глад, бате, енчо. Епичния герой. Ох, съм да се разстигна. Мале. Праве, праве го за пас. Ай, аре, нямам толкова с нищо за яде, бе. Паси. ОМГ, нямам нищо за ядене и героя ми не му взима сърца. Та! Йеп. Това вече е за фон. Ще ми трябва едно диаманче за брадва. Ще ти трябва ни. Не, не искам диамантите. Не, бе, аз не искам диамантите. Не ми трябва. Аз предпочитам айрон. Ама айрон е енчантнато на нещо хубаво. Абе, спрете, бе, ни не трябва никакви диаманти. Абе, ни не трябва никакъв диамант, никакви айрон, трябва ни само кол. Кой паче ни трябва кол, бе? Абе, ще бъдам съвен, ме разбориш. Аз кол посмъртно няма си взема, аз тихам. Абе, ще гичкам се. Оф, аз ти какво беш тука, бе? Палак. Палак. Палатка си прави! Аз тук ще живея. Вие космоси. Добре, ама хубаво ще сяда на мене нещо за ядене. The best thing Мек. Is the diamonds! А разменям 6 bone meal за храна. Разменям 100 diamonds. Аре, ела, дай ми. Добре, ето. Дай ми храна, сети. Нямам място, тога не. Е, дръж. Ти си ги обрал градината тук. Аз по-тъп може и аз да направя същото. И дай ще да съм се много уит напред. Вот стъп съм. Мож. Не може, бе. Лоши. Бац, аз трябва да ви заеди. Бац, аз трябва да ви заеди. Бац, аз трябва да ви заеди. Гоуд. То гоуд, гоуд, нищо не може да направи. Всичките оръжия от гоуд са хипер тъпи. Знам, но може да се направи златна ябълка. Вай, аз сега ще си направя златна такава лопата, да виж какво бързо. Турска ябълка. Направи си турска ябълка. I'm swimming for the winner. Ай да говорим на цигански. Не. Е, ларник. Ларник. Давай, тво. Гощи на сол. Наско е, да. Тяло ни, тяло, това, как се каже това на тялото, дето е отвънка на тялото? О, диамант, диамант! Може ли един? Насрас. Сам... Искаш да направя, разменям едно диаманче, значи разменям лопата много хубава за едно диаманче. Ари, дай, аре ще дам един диамант. За много хубава лопата. Добре, давай. Пичове, сори за чита, но трябва да се измъкна от тук, защото от всякъде ще тече лава.
Дай ми да. Ето. Искам пълно да бия опасен. Ето го диаманта. Аре, ето не искам да бия опасен. Това е това. Ще бъдам. Ето е тая. О, мафака. Ние? Наско, ти искаш ли? Какво? За лопата един диамант. Куба лопата. Аре дай бе, само едно диамантче ми трябва. Някаква златна лопата качина. Ма най нещо бързо чупи. Коя бе златна лопата ли бе? И след два блока ги е за мен. Аре моля те, дай един диамант. Плиз. Ти колко диаманта имаш в момента сега? Три, четири ли? Плиз един. Я ме дай златната лопата само да видя. Де е там? О, мога, чакай, че инвентарите ми е пълно. А, така. Е, тя е обикновена! Ами, обикновена е, ти какво искаш да е? Е, поле беше енчантът, бе. Ти тука вече, хе-хе. Добре, ай дай един диамант да е. Ма, тя не е задна обата. За две кирки, три кирки. Какво е? За три кирки един диамант. Е, искам за една кирка, обаче енчантната. Минимум брейкинг едно и ще дам един диамант. Съгласен си? Трябва сега да е unbreaking, трябва... Ако не е unbreaking... Не бе, една айран кирка unbreaking или ефикенси. Чуле? Хубаво, харе, аз отивам. Хубаво, чакай. Аз ще я дам. Ето. Аз ще дам един диамант. Добре, хубаво. Само енчант. Чакай, аз да се измъкна нагоре. То какво намери? Само енчант, не хубаво. Ама аз първо трябва да събера голям лево. Трябва да поне ми лево. Че ти кой лево си сега? Нула. Аз съм 8. Аз съм първи и половина. Имам принцип, любимата ми е руда е лаки сама. И на мен. Нула макет. На мен. Давай, мен. Мммм. А мен всичко му трих. Мммм. Купираш тя фаст. Мммм. Абе, това таз колима не правиш тук, бе? Мммм. Това е, прави селска къща, бе. То се прави селотна къща. Селска, бе. О, аз имаме... Ай, сега ще направя златна ябълка, ако намеря ябълка. Масим. Те много трудно се намират. Толкова трудно, че... Ай, клипа ми е почти бърта. Клипа ми е на 85%. Мобално. Клипът ми е на 80%. Ента, мента, вента, гента, шинда, вена, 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 вена. Много бърно. Много бавно е. Много бавно е. Аре спири бе. От качалка. Лоши. Лоши. Свети бе от качалки. Лоши. А сега няма никъде ябълка бе. А сега няма бе. Добре, с тебе ще размерим една ябълка за една лопата. О, я съм друса. Абе, тая... Той е. Е, виж, аз днес каква търговия въртя всичко. Ява, я, дай. Е, златната лопата за една ябълка ми трябва. Али, мерси. Ама, хач си гаден. Не бе, аз си направя златна. Мен ми трябва само ябълка. Ама, че си гаден. Аз ти я дълка. Абе, нищо не си ми дал, бе. Дълка. Абе, нищо не си ми дал, бе, фаст. Дълка ти, бе. Абе, аре,
варник, поне ми направи той, поне ми върни кирката, е. Ай, сега ще енчантна и туда. Добре, ма ще пробвам. Чики. Ама трябва първо да отида в недъра за... А, то не мога да ходя, то вярно то. Как сега? Още дай ми... Ще спалнем 4 скелета. Аре бе, още даймънц, още даймънц, трябват ми още даймънц, даймънц, даймънц. Добре, чакай, аз тук се опитвам да спална нещо, ти само даймънди, даймънди. Та аз тук сега ще спална... Какво да спална? Нещо ляко. Гаст. Нещо селско. Нещо селско, спални ти и Гошо ще пръдна. Лиса си ми има ему номръсна, не е смешно. А, Букок? Лиса си ми има ему номръсна, не е смешно. А! Коста! Аз спалнах скелет и то ме уби. Само да сте ми взели нещата, ще ви тряскам яко. Не! Аз не! Аз скелета ти. Нищо не съм. А, ама си правя някакви неща тук. Нищо не съм, ти си едно бе човек. Виж, има... А диамантената кирка? Нещо ми се струва, че някъде отишла. Така, диамантена кирка една. И диаманти два. Хубаво да ми ги дадеш. А диамантите да. Диамант. А диамантен ти кирка? Имам диамантен кирка. Не бе, не питам да къде ми е диамантен ти кирка. Ти да знам, аз не знам. Защото ти ми сложил с една повече айрон кирка и диамантен та си я взел. Сигурно. Не съм. Не си. Не съм. Аз съм че взел айрон кирка. Тъй че я Ам диамантената? Нямам селска, но селска диамантена кирка. Сега стана 30 лево и сенчан на кирката за 30 лево. Дай ми я, плиз! Абе нямам бе! Абе диамантената кирка от тебе няма къде да е, падна ми! В описанието ще напиша, на вас не трябва да се вярва. Диамантената кирка ми няма. Абе, ти на пишка ли ма правиш, бе? Да, дай. Дай ми кирка. Нямам селска диамантена кирка, бе. Абе, има же. Абе, немам, бе. Абе, взеш ми, бе. Аз да знам тебе, ти каквото ти тада ти взимаш яко. Миналия път на Наско бронята... Замина заради тебе! Даже он наставил кой ще стои там, де тя беше написал. Ами, сори, пи човекът не ще да ме дадеш си читна, но тя то ми е омръзна, то тук не ще да ме даде. Какво да правим? Какво правим сега, като ще да ме дава? Окей, не мога да взема кирката от тъпя лак на нас. А, горе да се прави. Батила и нарисам бат. Ей, сега лага спира, крепваме на 90%. Добре, хубаво. Ама аз спра епизода. Сто стана... Ома как? И това стака торчове ми ги няма. А, хора, аз след 5 минути някъде ще спрем епизода. Е, той и аз. Фаст, някакви торчове да имаш, някакви случайни. Само един спакен. Ами, какво да правим? Пак ще правя също. То, ти имам ли избор? Два стака торчове отидоха на вятъра. Хубаво, че поне диамантите ми ги върна. Съгласен ли си за един инчант над меч? Не бе, не на тебе. Какво за един енчантинг? Ами, защото кирка няма. Или кирка, или меч. Аз искам кирката. Добре, хубаво. Добре, сега ще си спомня. Поне,
ако искаш, няма значение кое дебло, само да е над пече. Над пече. Да бе, спокойно. Се спърдява тя. Добре, аз сега съм малко ще енчантна. Бах ти на сраната къща. Сигурно никой няма да изгледа клипа до край, защото... Аз ще го изгледам. Да, с страшния ми лак. Mm-hmm. Се на дупли. Mm-hmm. Are you ready? I'm ready to go. Say you know it. Are you ready? Do you know? What you do? Do you know? Say never let you. That you are a motherfucker. Are you ready? I got the show. When I get you. Do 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 do. Me and you. Ох, и гати страшния мазен лаг, маг. Мазен лаг, мазен лаг. Пас бесен, единствено пас мангал и... Пас мангала. Пас мангала. Are you ready? Do you know? Срамбашно. Mm-hmm. Ау! Толкова си луд, ще направо. Аз съм луд, брат. Защото сам дебата. I'm ready! Do you don't know? That I am a motherfucker! Гошо е! Пърдялник! В часовете се насира! Даже жалко. What the fuck е лага? О, хора, сори за чита. Ама страшно ми лагва и няма как да остея на лавата. И това е живота. Страшно ми лагва. А, аз обвинявам чита. Това е живота. Готова ти е Кирби Дон Брейкинг 2. О, супер, мерси много. За 5 лева е енчантното. Сериозно? Да, бе. Бати изобщо. Не се телепортвай, накрежиш! Абе, мама! Абе, как е? Мамка! Камо! Всичките сега неща ми отидаха! Диамантите останаха! Аз ти казах, не се телепортвай още! Мамка му да... Спокойно, имам диаманти в себе си. Чакай, аз виждам диаманти от бъга! Чакай! Ето ти, а те колко бяха? Два, нали? Чакай малко ще излезна от сървъра. Да, два бяха. И имам 4 кирки, една диамантена, един меч и една лопата. Всичките са диаманти. Всичките са диамантени, ама ще трябва да се ги чи, нещо ги нямам. Как може, вас и... Къв е тоя изрубски? Дай ми, само това ли успя да вземеш? Ами да, успя да взема само двата диаманта. О, не, мазафака! Спокойно е, читни сега и ще се гънчаниш пак за същото. Чакай. Чакай. То и аз такова отпреди ще виждам бъгълна. А поне те ли си кирката? Коя кирка? Она, дето е бях енчантна. О, не. Пак ли е, ма? Мамка му! Така ли е един, че имах малко непотребни неща в себе си? Ето само на половината е било... такова, кабълстално. Ми не точно, ама имаше доста вещи кабълстално. Аз съм манал така. И лопата и всичко, бате, всичко. Бомаг! Как може, бе? Това си... Лопатата, знаеш, каква яка беше?
Добре, сега ще се кача горе и ще енчантна за тоя лево. Ама аз нямам никакъв лево, така че трябва ги енчантвам на крит и що неща. Как можа е, всичко загуби га е, бабте! Пък и ти, Ласко, що не каза? Абе, аз последния момент ти казах, не се телепортуй още, ма ти пък на колко сърца беше, бе? На макс! Гоши! Вече как си умрял толкова сбързо, бе? Ами, е така, ти беше над мене и понеже нямаше пипи, не може да те избутам. Гоши. Да, и пак меча се падна най-тъпя, защото направо аз съм най-голем късметлия и падна хвалата като пълен изрод. Гоши. Не стих му се случва, бе, не стих. О, мага, аз тук пак виждам 1000 бъга. А един толкова бъгове виждам, че направо вече... Гош. О, мага, как му е толкова стъпи неща, бе, бате! Гош. Смайт 3! Гош. Прокуждане на членисто ноги, бас и... Гош. О, бараката ми стана. Тебе фас там си прави бараката. Аха, где сте ми бараката? Как може, само ще не ми се получават нещата, разбираш, и ефели стават, и кирката и меча станаха хипер тъпи. Опа! Не! Ох, боже! А, мале! И аз мрях. Гоши. Ама и ти ли загуби всичките неща? Да. Така, сега, 4 диаманта. Ей, тък му си чакай нещата, са по-хубави неща. Така, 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 е така. Освен това, така. Имах 2 важори, всъщност с една. Така. Така. Сама си така. Е, как може ти да умреш? Ти си... Повече никога няма правя клип, когато конвертирам. Съца аз съм табак и... Как може да прокуждане членисто ноги, баси? Гоми. Нежно докосване. Оле-ле! Ефенси 2! Мамка му! Нищо хубаво не са паднал. Гоми. Аз са... Се чадна само... Кърката е лопатата. Така. Аз ще ги направя същите, каквито ми бяха. Добре. Сега ще ничам на кирката. Тя за кое? Тя беше... Е, браво! Стана същата, каквато беше. Тя беше за ето слево. О! Човек е фикен си, 3 ми е кирката. Какво? Гош. А става ли да се ничам на фестолопатата другата кирка? Гош. Става ли? Не. Какво става ли? Да се чадна вместо лопатата другата кирка. Не. Аз губя винаги, бе. Меча пак не се получи. Хубав лопатата. Също, такова сега ще е чадна на друга. Игате комбинацията, знаеш какви кирки ми се панаха? Едната е Unbreaking 3, а другата е Efficiency 3. Игате комбинацията. Гош. Стига, бе, как мога толкова стъпи неща, бе. Енчантна ли си на яки неща и спирам шибането? Знам, че стана тъп. То и аз съм виновен, защото аз съм тъп и конвертирам. То си стана сърди тебе, ти си пълен. Извинявай, че ти си пълен. Ма да така е, как мога да им коментираш, като знаеш, че ще правим клип? Ами не бе, човек, ми просто не се спираш. Къде е цялото дърво, бе? Фаст, къд... Да не се използва цялото дърво. Бирко, фаст, фаст, дай ми един стак дърво. Само ако се го използва цялото, ще убия. А, така. А, къде там го хвърли, бе? А, така. Как моето толкова стъпи неща? Смайт 3! Ари аз 10 минути ще дойдох. Ами аз... Те малко свършвам. Мен тоя епизод ми е бас и кръг. Как може? Как може? Бас и тъпия...
Знам, че го повтарям от 20 минути, ама... Искам да сме такива, които бяха. Това меч ми беше шарп, не си кнокбек на 2 и 2-те. А сега само ми се падат някакви хипер тъпи неща. Шарпнес 2. Тева майката. Си. Ох, как е изтръпнаха. Аз тя е изтръпен заради лага и всички тъпи неща, дето стана в този епизод. И аз. Да. Какво е ти? То всичко стана заради тебе. Айде. Да, и му звънят отгоре на това. Супер. Това е супер скоро. А, супер. Чакайте момент. Имаш го оставя на Sharpness 2, пък каквото стане. Да. Това прави. Да. Да, сега чакай, съм го слушал. Та си е за мен и тая е за Наско Affection или 2. Хубаве! Е, това са ми смъртни неща, другото си е на Наско. Насе! Хубаво, добре, аре. Ей сега, ей сега се вържам. Аз си оправих нещата, като си ми бях. Насе! Е, ти кирката, дето искаше. За един диамант. Добре, аре. Всички най-важни неща, които имах. Така, сега. Отново съм тук. Ето, нали... И ми обеща един диамант за една яка кирка, ето ставихте там. Да, сега. Вай, стига се страна. А, чай, ти взели го? Ти взели си диаманта? Не. А, тогава ти горе и ми го взем. Само един, плюс. От 4 трябва стана 3. Добре, бе, взем си само един. На епизода се места на 1 час, но какво ми пука? Така, и това ще бъде за тази. Чакай, малки, я! Чакай, бе! Спидаме заедно, полета, чакай да го спрем да, заедно. Да, сега да направя, да направя и една брадва дяма. И да си с другия епизод, че е ничанно. Да, здравейте, здравейте. И чао, потребители на Vbox 7. Знам, че стана кошмарен епизод, нищо не можах да направя. Само читвах, защото тъпите неща се разставаха все по-тъпи и по-тъпи и аз трябваше да читвам. Паднах накрая в лавата, изгубих половината си итеми, да не кажа всичките. И няма значение, хубавото беше, че не съм... Изгубя много. Да, connection lost, няма значение и да, това беше от мен. Надявам се епизодът да ви хареса. Чао!